Мона Лиза, Дон Кихот, Карл Маркс, бай Дон Корлеоне. Те умряха, за да възкръснат в Люлин. Здравей, Иване! Здравей, Славе. Радо се ти видя. Седни. Заповядай. Чест за мен да ти представя една моя съкварталка. Тимида. Това е Тимида. Елико Никос Кискарис, Колокитакис, Никос Казанзакис, Скасе, Еноколукрикос Кискарис, Дедискос Кискарис. Плакнис, Заборис и свърлис. Казва, че освен, че е честна и чиста, измила се с сапун за бебе, устата с щетка за обувки. Изляза ти едната гърда. И едното око. Скри си поне окото. На портокалус, на маслиникус. Масиликус младас цицас, Донапреникус, фащес, мацкес, кефис, викас. Две деца отгледали с цицас? Стара с цицас, гюдериес. За нищо ще става кус, бърсис, масис и свъргас. Казва древна гръцка поговорка: голяма гърда лъпни, голяма дума не казвай. Освен това казва, че прави секс с затворени очи, така че нямаше нужда да му прави забележка защо е с едно око. Да му или да и тя, Тимида, от мъжки или от женски пол? Никой не знае. Никой не знае. Мъскис, от тук женскис. Да, безпристрастникус. Да, ама аз не искам да говорим за секс. Предполагам, че довел Тимида да заговорим за правосъдие, не за секс. Българус, не развала е калимерата. Пампус, Иванус Гарелус. Иванус Гарелус, панорамикус. Зорба Гъркас, Цанталикус, Озакис. Хъц, Хванакис, Красакис, Кикипръц. Тимида пита какво значи думата правосъдие. Кикипръц, древногръцки бог, на половината пръц, на половината човек. Човек. Пръч искаш да кажеш. Кикипръц. Пръч. Кикипръц. Да. Енеколски скасис. Да. Освен това казва, че нищо не разбира от правосъдие, само от пари. И по-добре говорим за пари, а не за правосъдие. Това няма за какво да говорим. Довиждане, ми влачи повече тия са кварталци, просто ме дразниш. Пенде, дека, аре, Вадю Тъскане. Темидес ги хвастас, а от прокуратурата ги пускас. Тимида казва, че все пак има право на последна дума. Седите. Да не пропадне кус. Няма. И иска да каже, че винаги се е съобразявала с общонародните интереси. Въздавала е правосъдие и справедливост, когато обществото е ценяло справедливостта, възвръщала е чест, когато честта е имала стойност, а днес обслужва клиентите си срещу пари, тъй като парите са заменили и справедливостта, и честта, и законността, и истината. Затова за откраднати вафли и дъвки на стойност 31 лева изпраща варненеца Димчо Арнаудов за 1 година в затвора при първоначално строг режим, а за организиране на наркогрупа, отвличане, побой, изнасилване и кражба на автомобили се споразумява с Димитър Желязков в очите да го остави в затвора за по-малко и от година. Затова за педофилия в Чехословакия Тимида кастрира, буквално кастрира престъпника, в България го оставя да обикаля по детските градини. Затова няма осъдени кредитни милионери, бандити, приватизатори и престъпни партийни спонсори и делата се прекратяват поради изтекла давност, а страната се управлява от крадци и мошенници. Затова има самоуправство и смъртни присъди, изпълнявани от мафията на улицата или от полицията в ареста. Затова френския вестник Експрес пише, че България е гангренясала от престъпност, а вестник Ню Йорк Таймс пише, че България е най-корумпираната държава от Европейския съюз. Затова да не искаме съд от Тимида, а да искаме съд за Тимида.